първи епизод на Лошото семейство. Нека ви представя героите. И много се извинявам предварително за шумовете. Само искам да кажа, че тази история ще продължава много дълго и да, ще бъде по 1 минута и 80 секунди и да. Така, нека да започнем. Това е майката. Тя се казва Димитриана и е 34 години. Тя си има мъж. Това е мъжът и... Там. Той постоянно работи, постоянно е в ФС и не може да намери децата си. А това е Димитър. Той е... така. Той е с брата на Ерика и да. А това е Ерика. Така де. Сузи. Това е Сузи. Тя беше най-добрата приятелка на Ерика, но така стана, че изневери на Мартин. Сега ще го покажи него. Искам само да кажа, че в този епизод само ще представя героите и от другия път започваме историята. Това Мартин беше също най-добрият приятел на Димитър, но ето, че те двамата се разделиха и в момента Ерика и Мартин са най-добри приятели. Ето и Ерика. Това не е нейната къща, но да. Това е Ерика. Тя е сестрата на Димитър. Те двамата също така живеят на различни места. Той живее в общежитието, където е Сузи на 3-тият етаж, а Ерика в двуетажната къща, където е майка им. И така, край. По другият петък беше и го септември.